За мен е голямо удоволствие, че тази вечер аз ще открия първото събитие в календара на галерията. Това е изложбата Скици на Димитър Христов, я дължим. И сега ще кажа няколко думи за него. Той е роден на 28 август 1978 в град Варна. През 2003 завършва Националната художествена академия в София, специално с рекламен дизайн. Има участие в над 22 изложби в България, САЩ, Русия, Румъния. Автор е на фотоалбум, който познаваме, антология Конете, издаден през 2011. Димитър Христов е креатив директор в PIN Design, Multimedia Design Studio, и е отличен от редица български и международни конкурси в областта на фотографията, графичния дизайн и уеб дизайн. Неговите фотографии са попаднали в селекциите на National Geographic, Advanced Photoshop Magazine, The Guardian, The Telegraph и други, както и редица български печатни и чуждестранни онлайн издания. За изложбата Скицник ще кажем няколко неща. Тя е проект, който се реализира в продължение на 2 години. Съдържа 100 произведения, от които днес тук може да видите 29. Творбите са с размер 50x70 и са рисувани с въглен, актови графики, както виждате. Като развитие на проекта, Димитър Христов планира да ги подвърже в едно уникално автентично произведение, в един скицник всъщност. Преди няколко дни в разговор, приятелски разговор с Димитър Христов, говорихме за това какво е вдъхновението за изложбата скицник. И всъщност той каза, ами вдъхновението е нуждата. Всъщност аз имах нужда да творя, просто излезах, накупих си материали и почнах да рисувам. И тази нужда е същата тази нужда, която кара един пушач, страстен пушач да излезе и да изпуши една цигара. И просто тази нужда налага да бъде задоволена. Както виждате, това се усеща и в картините. Една емоционалност, една такава автентичност, която е характерна за живия, за истинския живот. Друго нещо, което той ми каза и което така много ме впечатли е, че черното и бялото никога не лъжат. Цветът така може да излъжи по някакъв начин, но черното и бяло винаги остават откровени. И другото, което ми каза е, че това връщане към хартията, връщането назад, всъщност му позволява той да продължи напред. Добър вечер. Първо искам да ви благодаря, че в този мразовит, мокър ден вие ме уважихте. След това искам да изразя своето вълнение от факта, че виждам толкова много приятели тук и преподаватели, на които дължат си много. Усещането е невероятно. След 15 години аз да се върна в Добрич и да покажа на своите преподаватели, докъде съм си стигнал. Тодор Балев, Цецо Манев, някъде видях Хицо Константинов, в момента не го виждам. Благодаря ви, най-големият Тодор Балев. Това, което успях да скрия доста упорито от медиите последно време, е всъщност истинския проект. Няма да ви говоря за тази изложба. Истинския проект е... Тази изложба е част от големия проект. В днешното време, което толкова ни е трудно да намерим повод да направим нещо и успяваме да намерим хиляди причини да не го направим, е много трудно да намерим една, която да ни мотивира. Моя проект всъщност е да се захвана за тази една единствена причина и да я завърша до края. Тя да ми бъде мотивът да започна, колкото и безмислено да е тя. Колкото и нереално да звучи, колкото и трудно, колкото и дълго във време. Тази изложба съм направил в продължение на 2 години. Както и другите проекти, които предстоят, които минаха. Този ми проект смятам да продължи поне докато съм жив. Това е което исках да ви кажа. Много ви благодаря още веднъж. Надявам се нещата да ви харесат.